Имате ли хронични болки, възпаления или бавно зарастващи рани? Лазер терапията е иновативен метод, който използва концентрирана светлинна енергия за ускоряване на възстановителните процеси и стимулиране на клетъчната регенерация в организма. Балнеомедицински спа център Посейдон, град Несебър. Лазер терапията се прилага за намаляване на болката при артрит, дископатии или спортни травми, ускоряване заздравяването на рани, белези или увредени тъкани, подобряване на микроциркулацията и стимулиране производството на колаген, укрепване на имунната система и повишаване на енергийния баланс в клетките. Процедурата е безболезнена, неинвазивна и напълно безопасна, като ефектът се усеща още след първите няколко сесии. Лазер терапията е подходяща за хора с хронични заболявания, следоперативно лечение и мускулни или ставни проблеми. Изберете модерно лечение за живот без болка и по-бързо възстановяване. Резервирайте сега на посочените телефони или на нашия уебсайт.